да си поговорим и по-скоро да обърнем внимание на едно много важно събитие, а именно 100 годишният юбилей на регионална библиотека Стилиян Челингиров, който се отбелязва през настоящата година. Говорили сме така малко през годината за този юбилей, но ето, че сега идва кулминацията на отбелязването на 100 годишнината. Затова сега в студиото казвам добър вечер на доктор Росица Добрева, директор на регионална библиотека Стилиян Челингиров. Здравейте! И на Калина Николова, библиотекар в книгохранителницата. Здравейте! Благодаря ви, че сте тук в студиото. Буквално няколко дни преди тази така доста мащабна програма, която успяхте да организирате, за да се отбележи вековният юбилей на библиотеката. Към доктор Добрева, разбира се, в началото да кажем на нашите зрители какво предстои, за да бъде отбелязан този юбилей, госпожо Добрева. Това е финала на нашите събития, които са посветени на 100 годишния юбилей. Да, е една доста такава важна дата за нашата библиотека, предполагам за цялата шуменска общественост. Всички събития, всички прояви през годината бяха под надслова на 100 годишния юбилей, като сега октомври месец 5-7 са заключителните тържества, които предвиждаме. Започваме с 5, с откриване на една изложба по творчеството на Стилиян Челингиров. Колежката ще каже малко повече думи за нея, понеже тя е един от инициаторите, които направиха тая изложба. А на 6 всъщност ще бъде официалната част. Започваме с поздравителни адреси. Може би тук е местото да се похвалим, че направихме един много хубав 30-минутен фотодокументален филм за нашата библиотека, която се надявам да остане в архивите и за по-нататък, за след години да виждат нашите съграждани какво се е работило в библиотеката през тези 100 години. След това един дискусионен форум, посветен на четенето, който ще бъде интересен за всички хора, които са грамотни, които са четящи, които обичат хубавата книга. Какво означава дискусионен форум, посветен на четенето? Посветен на четенето, ами това е един форум, който този път малко по-нетрадиционна форма от нашите конференции, които се провеждат в библиотечни среди. Поканили сме известни имена, специалисти в различни области на четенето, които ще ни представят във формата на дискусия, неформална среща, тяхното лично виждане, мнение за книгите. Като модератор сме избрали професор Стоянович, предполагам повечето го знаят, нали, историк, журналист. И бивш министър на културата, журналист, да, човек с отношение с Шумен и преподавател в Шуменския университет. Естествено, човек с отношение към четенето, друг представител е доцент Проданов от нашия университет, той ще бъде представител. Друг, който е по-така атрактивно име, е професор Бостанджиев. Той е сексолог. Може би той е по един по-различен начин до какво води четенето, до какво води грамотността от към физиологична гледна точка. Стефан Желев, също известно име, той е един представител на теорията за бавното живеене, оттам и за четенето и удоволствието от него, когато е в бавен мащаб. И той, аз, представителя на платформата Аз чета, Кръстев, който също е с отношение към културата, към развитието на културните процеси. Професор Диана, как беше, Борисова, която е пък преподавател по сценична реч в надпис. И именно четенето при начина ни на изразяване, на комуникация с другите, какво представлява и до какво води. Така че това е една от така... Любопитен формат, определено, да, така стана ми интересно и на мен и ще си заслужава. И ще се заслужава. Свободен ли е той за достъп? Не, той най-вече е за гости, но се надяваме, че това ще бъде заснето и по-нататък в YouTube канала на библиотеката, пък може би и чрез нашата шуменска телевизия да бъде представено на широка общественост. И естествено вечерта в късните часове, 19:30, започва, библиотеката е подготвила за нашите читатели, за нашите съграждани най-вече, едно атрактивно лазерно шоу, което ще бъде с участието на Дани Лазер Шоу и с квартет Интро, класическа музика, поднесена в един съвременен формат. На 6 октомври от 19:30. От 19:30 пред сградата на библиотеката, предполагам, това ще е наслада за очите. И определено, ушите. И за очите, и за ушите. Така че това е като цяло
заключителните ни тържества. Да, началото на ноември е основана библиотеката с идването на първия депозит през 1922 година. Ние изместихме с 10-20 дни по-напред събитията, да не е точно на датата, по простата причина, че вече е да става студено, идват зимни месеци, а пък за това лазерно шоу, което сме подготвили, тая атракция, трябва да е малко по... Времето по-мечко. Да може да го видим. Госпожо Никола, от кога сте в Шуменската библиотека, като библиотекар? Ами вече 25-6 години. Какво е за вас да се докоснеш до книгата, до всички знания и информация, които тя ни дава? Това е едно безкрайно богатство за всеки, който цени книгата, цени четенето, цени информацията, знанието и въобще за всеки, който обича да чете. А обаче, освен да четем, ще ни покажете една изложба, която вие сте един така от основните виновници да има за 100 годишният юбилей. Какво точно ще видим на 5 октомври и къде ще е изложена тази изложба? Предполагам в мраморната зала? Изложбата ще бъде подредена в нашата изложбена зала. С начален час 17:30 каним всички наши читатели, шуменци, гости на Шумен да я разгледат. Тя е изградена върху литературното наследство на Стилиан Челингиров и по-конкретно върху неговите спомени, моите съвременици. Известно е, че той е притежавал много богат личен архив, огромно количество книги, които са му подарявани от негови съвременици, старопечатна сбирка, имал много ценна, картини от художници български и чуждестранни, периодични издания и паметта за своите съвременици той съхранява в своите лични дневници. Всъщност, те не са били отпечатани по негово време, малко по-късно правят опит да издадат част от тях. Сега всъщност излязоха преди няколко години 2 тома с неговите спомени и върху тези спомени нашата идея беше да изградим тази изложба. Всъщност те са доста, около 40 имена, ние сме подбрали само 13 от тях. Ако мога така да обобщя, изложбата ще ни даде отговори на въпроса за тези от нас, които не знаят, кой е Стилиан Челингиров и защо библиотеката носи неговото име, нали така? Да, до някъде и на този въпрос. Като заслугите му са, не знам дали могат да бъдат обхванати само в една изложба и изобщо да бъде разказал нещо за него. Той е инициатора за създаването на Шуменската библиотека. Какво е нейното значение, госпожо Добрева? Да я има, да е една от най-големите и богатите в България за този вековен юбилей? Според мен всяка една библиотека има значение. Всичко е преходно. Но книгите, словото, те остават. Независимо има ли техника, има ли нови технологии, книгата и написаното ще остане в вековече. Какво е за Шумен? Ами, може би една много богата история на тая библиотека, която ние сега се стремим да поддържаме. Един много голям фонд с ценни неща, които малко библиотеки притежават. Фонда ни е над 760 000 тома. И всъщност тя е основана като третата и четвъртата библиотека през далечната 22-а година и продължава да поддържа славата и мястото си, което и да продължава да държи на мястото си. Наистина по фонд ни от всички регионални библиотеки в България сме наистина на трето и четвърто място по богатство на фонда. И продължавате да обогатявате по най-различни методи, дори сега е с проекта за дигитализация, който върви, за който сме си говорили да, с вас. Да, така че може би тук е мястото да кажа, сега погледнах, издадохме един много хубав албум. Можем да го покажем дори. Памет за култура, който се държа 100 автографа от книгата за впечатления, която се поддържат през годините в регионална библиотека. Като гледам луксозно издание, да. Да, луксозно издание. Това са хора, които се посетили по някакъв повод нашата библиотека, най-вече с представени. Дали ще бъде на книга, дали на изложба, дали с направата на концерт. Наистина, от всичките десетки автографи ние избрахме символично
100, нали, заради юбилея 100 годишния. Така че това вече ще бъде във фонда на библиотеката и който иска да се запознае с историята, той е като фототипно издание направено, предполагам, да ще бъде да, интересно на наш. Да, и един юбилеен вестник, това стана традиция в библиотеката, на 10 или на и 5 на кръгла годишнина да издаваме, а това е посветен на 100 годишния юбилей, който също ще бъде във фонда на библиотеката и всеки, който се интересува от историята, може да го види. Само като финал на нашия разговор, първо към госпожа Николова, кое е любимото ви четиво и как да се запалим към книгата? Любимото четиво въобще? Да, вас. Примерно, художествена литература или кажем, да, може би прозата ми е така по-любим жанр. И какво бихте казали на тези, които сега ги е страх да се докоснат до книгата? Ами, да дойдат и да я разгърнат първо. И могат да го сторят на 5-ти. Изложбата от колко часа може да бъде видяна? 17:30 в изложбената зала. И кулминацията на 6-ти и с така, този форум, който подготвяте и от 19:30 лазерното шоу. 21 часа, продължение на час и половина. Предполагам, че ще бъде наслада за очите. Сигурен съм, а пък вратите на Шуменската книгохранителница винаги са отворени за всеки, който проявява интерес и желание, нали така? Именно. Поздравление на вас и за целия екип на библиотеката, за това, че продължавате да държите високо нивото и че успяхте да организирате всички събития около юбилея, наистина да бъдат интересни, заинтригуващи. А и съм сигурен, че с това не се изчерпва календара и организацията. Казахте и за месец нататък, така че когато има нещо, винаги сме насреща да го популяризираме. Благодаря много на Калина Николова и на доктор Росица Добрева, директор на библиотеката, за това участие в предаването. Успех с организацията на събитията около юбилея и до нови срещи. Благодарим. Благодаря още веднъж. Вие, уважаеми зрители, останете с един репортаж за църквата в Мараш. Макар на пръв поглед да влезете вътре в нея и тя да не ви впечатли, оказва се, че зад мазилката и боята вътре се крият уникални стенописи, които обаче трябва да бъдат спасени. Как и възможно ли е това да стане? Вижте сега. Църквата е вдигната през далечната 1890 година. Изцяло каменен градеж, дори и сводовете. Имала е уникални стенописи. За красиво изписаната селска църква днес си спомнят само най-възрастните жители на селото. Ами че отгоре самия Господ Исус Христос изрисуван, нали? И това някак си всява такова едно уважение и преклон пред Господ, нали? Когато е над тебе, много ясно, че някак се по-е въздействащо. Историята, която оставя един пътешественик, доколкото се спомням, идва в това село и заварва на старото гробище един стар параклис. И след време митрополит Симеон идва в село Мараш и така произнася една пламенна реч, проповед и вдъхновява всички християни. И още в негово присъствие са обещали да се направи копка и да се дадат дарения за построяването на храма, което и става. Не е само така на думи, както, за съжаление, сега много неща се обещават, а хората са решили. Там в това, на което съм прочел, казват, една жена казва, аз ще подаря богослужебните дрехи, други казват, ние ще купим книгите, други ще помогнем с материалите и действително нещата се случват и се построява този великолепен храм. През 80-те години на миналия век управници решили, че стенописите са доста стари и тъмни, затова измазали вътрешните стени с две ръце блажна боя. Така съм говорил с един-двама реставратори, които желаят да дойдат тука и както те се изразяват, да мацнем, казват, с техните препарати някъде, нещичко, за да можем да се хванем да видим какво има отдолу под тези два или три пласта боя. Църквата е построена изцяло с дарения. Дар са и голяма част от иконите. Сред ценните вещи е нейният полилей. Полилея, той е надписан, има надписи, подарение от ветераните, които са се завърнали от война. 1897 година, така пише на него, подарък от тях.
знак на благодарност, че Бог ги е върнал в техните домове, върнал ги е при семействата. И виждате иконостаса. За съжаление, трябва и това нещо да кажа, че иконостаса също е доста занемарен. Пак такива хора доброжелатели са мислили, че ще изглежда прекрасно, като го бодисат в този зелен свят, а той е бил имитация на мрамор, което не е трудно да се смъкне тази боя. Има различни препарати, може да се смъкне, да се обработи, иконите да се почистят и така. Само да попитам, сега са необходими средства, вероятно, за да може да се осъществи всичко това, за което говорите. Как подете ли вече кампания, ще се прави кампания, как ще се събира средства? Ами за сега все още нищо не сме подели за възстановяване, тъй като трябва да се направи оценка някаква. Дали? За да можем, след като се направи оценка, колко ще струва една реставрация, да се казват даже, че една реставрация е по-скъпа от едно изписване на храма, но църковното настоятелство сме решили да си реставрираме храма и да си излязат автентичните икони, които са отдолу. Малко по малко, толкова години е така било занемарено, замазано, мислим, че ще успеем полека-лека да се възстанови, ще се намерят хора да подарят, да дадат, за да може да стане храма пак, какъвто е бил. Всички сега таят надеждата, че оригиналните стенописи ще могат да бъдат спасени и да не се окаже, че са загубени завинаги.